Добър вечер, мили приятели. Отдавна не съм се включвала на YouTube. Много мислех дали пак да направя видео, защото не мога да направя субтитри през телефона. В началото така ще се видеята съвсем аматьорски и без субтитри, докато не си купя нов лаптоп и някаква по-подвижна камера. Ама това ще изисква време, така че видеята, които ще излъчим, са само общи линии, малко така през смартфон, те се казва, но няма значение. Исках да споделя как протича моето лечение с рака, не защото примерно искам да се похваля или нещо да ви заангажирам. Все има хора, които ще се позаинтересуват и ще им е в полза, това, което казвам, и всъщност за това го правя, Не искам на никой да се натрапвам, не съм такъв човек, Но това са неща, които може да касае много хора и да извлекат някаква полза. Гледайте цигарата. Продължавам да си пуша. Няма да ги откажа. Сигурно с тях ще ме погребат. Няма да умирам от рак, ама по принцип казвам, че ще ме погребат с цигара, със сигурност. Не знам как да ги откажа, не мога. Сега. Нещо, което аз не знаех, но трябваше да се разровя по-обстойно в документацията, че диагнозата всъщност не е само инвазивен рак на гърдата, ами тройно негативен на всичкото отгоре, което е още по-зле за него. Но за щастие медицината е вече така напреднала, че вече и на него са му хванали цаката. Сега, с това, с което ми лекуват, се нарича адювантно лечение, което ще рече, че това е комбинирана терапия, имунотерапия с кейтруда и химиотерапия с пакслитаксли и карбоплатина. При мен е това. Сега така кейтрудата, имунотерапията я комбинират с много видове химиотерапии, но всичко това взето заедно му казват адювантно лечение, нещо такова, колкото разбрах. Защото при тройно негативния инвазивен ректален рак е възможно химията изобщо да не подейства. Те затова го прилагат, защото е тройно негативен. Да, после последствие трябваше, защото никой нищо не ти казва. Ти ако не се ровиш, няма как да разбереш. И просто казвате ми, това е положението и ти просто си в някакво неведение, но те не са длъжни по всичко да ти казват, защото те пък да не те разстройват, да не те вкарат в някакъв триур, да се плашиш и да те депресират още толкова. Но хубаво е човек да има някакви познания за това, което има в себе си, защото да знае нататък как да процедира и така нататък. Според зависи от психическата нагласа, но аз съм така, аз искам всичко да знам, за да знам какво да предприема. Сега. Химиотерапията хубаво, добре. Имунотерапията добре. Обаче, аз съм вече 5-та седмица на химиотерапия. Тоест, вече почвам, вече имам 1 месец и сега, започвам 5-та седмица. Другата седмица ми е 5-та давка. Какво се случва? С извинение, ама с имунотерапията се получиха разстройство.
И да ви кажа, че се дебелее. Не се слабее. Да се казва, нали, от раката се размолеш, че ще отслабнеш. Това не означава, нали, при такава химиотерапия, това е адювантно лечение, че няма да напълнееш. Надала съм. Първо отслабнах и сега пак надалах. Ама сега не знам как съм. Не съм се мерила, но бях напълняла вече през един месец с 3 кг, ама пак им напълняване, не отслабване. Етапа е голям, обаче сега съм като бременна, защото ме напъват едни газове и такива неща. Това се оказало, нали, страничен ефект от имунотерапията. А пък химиотерапията, тия паксли-таксли и так, карбоплатина, например, те пък ти правят крампи. И ден ми излъга доктор, че не имало да ми пада косата, тя не само, че за да капия, ме и боли на всичкото отгоре. Направо, преди няколко дена, направо само е така, аз сега пак се остригах още един път, защото тя беше малко пораснала така, 1 сантим и така като направа и тя ми остава в ръката и то боли, само като се... Без да я пипам и тя се ма боли, разбираш, и то просто тая химиотерапия те бие в главата, не в косата. Нормално да ми бия, не знам, що пък навежите ми посивяха пък. Няма значение. И сега я остригах още един път, барем да не ме боли. Нека си пада, ама да не ме боли поне. Що майката си трака. Болита косата. Аз такова чудо не бех преживяла. Ама сега го видях, че и коса може да боли така. За някой ще кажеш, че някой ме дърпа за косата. Нали? Смених сумати хапчета за тия повръщаници и така нататък. Най-накрая ми изписаха някакво, дето горе-долу има някакъв ефект. Това, че проблемът е, че аз не мога да повръщам. Каквото и да... Такова топа се връща назад. И това е още по-гадно. Аз поне да повърната, да ми олекне, ама не става номера и заблъскам тия хапчета, ама гледам да са по-малко. Примерно 1-2 пъти на ден, повече не обичам хапчета да пия. Такъв враг съм на хапчетата, че си нямате на идея, ама се налага да ги пия. Защото па не се издържа. Хода като робокоп по улиците. Не мога вече без придружител, мога ме блъсни кола, да ми блокират краката и съм до там. Сега какво искам да кажа друго? Те, които се лекуват от рак, трябва да знаят какво им се слага като химиотерапия и с какво може да се комбинират обикновени лекарства и така нататък, за да се знае да не се получи някаква реакция с тази химиотерапия, че направо ще отиваме на киното, а не ще работа. Аз така се прецаках с магнезии, нали, и то, представете си, то магнезии за спортисти, нали, защото моят приятел го раздава голем щангист и той пие магнезии за мускулите, обаче той не ходи на химиотерапия, ама викам, чакай човек. Викам ми, това добре ли ще ми повлияе на химиотерапията? Знам ли как се комбинира с тази химиотерапия? Обаче той вика, виж сега, пробвай, па да видим как ще се почувстваш. И аз пробвах, обаче аз май попрекалих с дозите, то трябвало 2 мг да се слага, аз па съм сложила 7. И разбрах, и пой не съм повторила. Значи това 3-4 дена от преди последната химиотерапия. Обаче то явно се изисква време, докато организма да го изхвърли и така нататък, пък в един момент явно не може за 3-4 дена и като отивам аз на последната химиотерапия, вече нали, ще трябва, че ставам да си ходя и като ме напънаха едни спазми, ама точно мускулите, където са гръдната кост, белия дроб. Въобще страшна работа, направо не мога да седна, не мога да легна, не мога да стана. Някакъв див кошмар. Направо не можех да си поема въздух. Викам на лекарката, викам, какъв е шанса, викам да пия, нали, магнезии за краката, нали, че не ме държат мъртинките. Тя вика, госпожа, изобщо не си правите илюзии, имате, завишени стойности на магнези и изобщо не дайте да пиете магнезии.
Така че много трябва да се внимава и да се пита веднага лекарът, можеш ли това да го взимаш, не можеш ли това да го взимаш. Изобщо не предприемайте нищо самостоятелно. Значи, като има предвид, че много хора ходят по групите и питат и разпитват това, онова, значи, запомнете от мене. Когато ходите на 3 седмици да ви взимат кръв, при мен така, нали, на 3 седмици ми взимат кръв. Нали, от самият катетър там ми изтеглят кръвчицата, да ме изследват, да ми видят какво стои и казват така. Винаги след тия изследвания, то се вижда там тия стойностите и си питаш доктора за всичко. За захар, за това, за това. Захарта ми е завишена, защото аз сядах кекс. Нали, научих си урок, че трябва да си капна добре, преди да ида на химиотерапията, защото там някакъв зверски глад ме удря. И после па ми става лошо от глад. И затова си правя... Аз не закусвам по принцип, ама на химиотерапията, като ходя и си похапвам. И всеки път ми действа различно. Един път ми падна захарта, щях да пукна от хипогликемия. Добре, че имах лимон и с мед в себе си. Бях си направила джус такъв с мед и лимони, домашен мед, много хубав, акациев. И някакси се усъфирясах, пък после като се наблъсках с мармалад и хляб, тен са, нали, усвестих, нали. Доктора беше като гръмнат. Как така ще падне захарта? И вика, химиотерапията вдига стойностите на захарта. Вика, не е нужно, вика Вика, няма как да ти падне захарта. Викам, падна. Викам, кой направи? Викам, щях да направя хипогликемичен престъп. Добре, че имах нещо сладко в себе си. Значи на всеки го влияе по най-различен начин, но стойностите ми бяха даже малко над нормата, ама защото аз бях яла кекс. Нали, на закуска. Аз му обясних, викам, това е, защото съм яла кекс на закуска. Викам, а пък той викам е с захар, викам, той не е с въздух. И той се смее. За всичко трябва да питате доктора какво трябва да вземете и какво не. За химиотерапията. Много е важно, защото може да се получи някаква реакция в организма и чао. Не предприемайте никакви самолечения с някакви хранителни добавки и така нататък. Просто забравете с тия неща. Всичко зависи от вашите стойности, които показва и след кръвните изследвания. Да го знаете от мен. Сега аз, за да нямам такива адски проблеми с червата, нали, помагам си така, я му успокоява. Нали, въпреки хапчетата, аз взимам черен кимион. Семена. Така е малко. В шепичката слагам. Е толкова. Не се же така толкова някак. И ги дъвч. Не са много приятни. Хубаво мириш, не са много приятни, но неутрализират пехато в стомаха и облегчава болките. Като не могат съвсем никакви лекарства да взимат, нали, говорим за семе, което да го дъвчиш. Не за масло, не за някакви извлици, не за тинктури, говорим за семе. За семе, семенцето на това, на черния кимион. Сутрин на гладно. На мен ми действа добре. Може да пробвате. Това няма да навреди на химиотерапията, това бъдете сигурни. Това няма такива, нали, минерали, такива някакви, дето да повлият нещо с тия химии, дето ни ги слагат в организма. Другото, което е интересно, че тумора намаля. Обаче, за да се мести, мен ме е много страх сега.
И не знам какво. И докторите се смеят. Викам, ко се смеете? Викам, това, викам, слиза надолу. Вика, иска да ходи да се среща с пъпа ми. Нали, смея се. И аз, какво сега седна на рива? Нали, на 52 години съм нормално, циците ми няма да са като на младо момиче ми. Искам да кажа, че се движи надолу по градата и ще се разделя този тумор. Ще станат 3, може би, не един. Викам, викам, решил, викам да пътува, викам и да се разделя, викам, да прави, викам, деление, викам, ще стават, вика 3. Викам, викам, да носа стопи. Намалява, обаче си гледам го, че се разделя. И тръгнал надолу по градата към зърното, чак отива. Отделил се там първоначалното място и тръгнал надолу. Нали, спряха за момент имунотерапията, сега съм само на химиотерапия, че да могат да ми облегчат разстройството и сега пия някакъв кортизон. Пия кортизон, за да мога да ми се изчисти това разстройство, обаче то си продължава. То вече сега не е рядко, обаче много често се ходи и много газове имам. Това е много болезнено и много неприятно. Значи първите 2 дена съм горе-долу в ред, нали, изключвам крампите, където ги имам и че ходя като робокоп. Ама истинските ми кризи с химиотерапията започват от понеделник до четвъртък. И като се сетя, че утре пак трябва да ходя някъде по учрежденията, много е тромава тук системата, страшна бюрокрация, ама няма как. Трябва да се разправям пак с моят личен лекар да му нося как върват нещата, с химиотерапията и така нататък, защото пък, например, сега тия от социалните, където ни помагат, примерно, нали, да си плащаме квартирите или токовете или сметките и така нататък, или ти дават пари за придружител и така нататък, нали, трябва и разпитват и доктора и сега трябва да ходя при доктора да седна да му обяснявам надълго на широко, че ми трябва придружител, че ми трябват пари, че това той трябва да попълни еди какво си, път ще му звънат, път ще го разпитват, че това, че онова, разбирате ли? Ама това всичко е свързано с търчани. И няма начин, трябва да се търчи. И може да съм в криза, ама трябва да търча. Неха една приятелка да дойде с мене, че да не ме блъсне трамвая. Ще не ме държат краката и губа ориентация. Ама няма как. Няма да ми донесе никой нищо вкъщи на готово. Трябва сама да се движа. Нали? Това е пак един вид част от борбата. Да. Човек трябва да е активен, независимо в какво състояние. Аз не се спирам по принцип. Ще кажат, ама ти си добре, ама ти нещо не мога да кажа, аз нямам метастази, нали, смисъл да ме боли цялото тяло, да имам атрофия и така нататък. Но за да не се получат тези неща, не е достатъчно само да ходиш на химиотерапия, трябва да се движиш. И те хората си оказват разходки навънка, нали, движи се, нали, ама нали, и да си почивам, естествено, че си почивам аз. Дет се казва, повече си почивам, но пък не се изпирам, нали, не мога да се спра аз. Имам чувство, че ако легна и по-продължително време, че нещо ще ми стане. Аз вече не съм психясала, ама то ми става скучно, ма не мога да седа само да си почивам. Днеска, вчера на моя приятел му дадаха едно морско свинче да гледа временно, че правят ремонт на един апартамент и аз днеска отидах да го видя, например, да му се порадвам, пък като се прибрах, защото нали имам 2 котки, беше голям екшън с едната, защото тя професионална ловджийка, като ме надуши, че мириша на морско свинче, откачи и взе да бяга по целия апартамент и се скри под дивана и не мръдна, докато не си легнах. Човек трябва да е активен, независимо с какво и да се занимава, трябва с нещо да се занимава, трябва нещо да прави.
и да не мисли за тая гад. Защото той ще си отиде, няма къде да отиде. Ще го мане. Ще ми отрежат градата или двете, не знам как ще го направят. Ще слагаме подплънки на сутените, да я знам сега. Аз силикон никога няма да си сложа. Не те преуча много скъпо и второто на тия години да си сложиш силикон. Представете ли каква гротеска ще се? Аз не мога да си се представя. Аз и без цици не мога да се представя. По-добре без цици, отколкото да умра от рак. Ама мъжете, какво ме интересуват мъжете? Аз не съм... Значи, моя приятел, ако ме иска, ще ме иска без цици, нали те? Или като ми махнат циците, ще му кажа довиждане, намери си някоя жена с цици. Това е положение. Ми така да е. Ако за един мъж е много важно цицата, да си намери друга, аз съм му казала. Не мога го спра, не мога го обвинявам все пак. Нали, като ти отрежат циците, не си секси. Пък мъжете си искат да има нещо да пипнат. Това са също важни неща. Какво? Това не е така на майтап да го говоря. Пак са важни тези неща. Така е. Няма лошо в тия неща. Исках да кажа това. Каквото и да правите, винаги се консултирайте с лекар. Защото при всеки различно влияе тая химиотерапия. Някои имат занижени стойности на еди какво си, други имат завишени стойности на еди какво си. Трябва да си следите състоянието и чрез винаги да се консултирате с лекаря. По групи, по това, по това няма как да ви кажат със точно, защото всеки си е абсолютно индивидуален. Има рак, който се влияе от хормони, има рак, който не се влияе от хормони. Моя рак се влияе от имунотерапия. Трайно негативния рак, по принцип, казват, че има вероятност химията изобщо да ни повлияе. Но, пак говорим, всичко е до организъм. И всичките видове химиотерапии са агресивни. Много агресивни. Ама пък ще търпите, пък ще стискате зъби, за да се отървете от това. За сега няма друг начин. Не се подвеждате по народна медицина. Не съм видяла някой да е излекуван от народна медицина. Наскоро си говорих с една жена, чехкиня, тя живее във Франция. Жената каза, века, аз се подлъгах и от фиброаденома стана хормонален рак и сега е в 4-ти стадий. Ми извинявайте много, ама тя се е оплашила от химиотерапията и решила да се лекува с някакви гъби. Рейш или там не знам какво, някакви глупости, някакви хапчета. Набутала се с 20 000 евро за гъби и за някакъв да го посреща, да го настанява по хотели напред-назад и сега е с 4-та степен. 4-та степен. От фиброаденома се обръща на хормонален рак. Да. Не се подвеждате по такива глупости. Ми си слушайте докторите какво ви казват и вървете напред.
За сега няма друго лечение, освен официалната медицина. Няма лесно. Просто стискаш зъби и това е. И вървиш напред. Лесно няма. Със заблуждение.